Репортаж, който събужда много въпроси на Анжела Каменова. А иначе, възможно ли е повече от година цената на маслото у нас да бъде в пъти по-висока от тази на маслото в държавите от Западна Европа? Отговорът на този въпрос търсим сега с бившият заместник-министър на икономиката Димитър Данчев. Добре дошли при нас. Благодаря ви. Ако искате да коментираме това, което видяхме, след което ще започнем с важния въпрос за цената на живота, въпреки че хората има все едно дали ще е в евро или не, те някъде си изхарчат парите. Видяхме, че пощата постепенно се е превърнала в някакъв вид магазин, нали така? Да. Имаше капачки, чорапи. Не знам дали усетихте вие това, което усетих аз. Отчаянието на хората, че няма кой всъщност да се погрижи за тях и да им помогне. Са оставени да се оправят сами. Това, което видяхте с капачките, говори, че хората са преминали предимно на самозадоволяване и на осигуряване на същия, както намерят за добре. Което няма лошо. Те всъщност казаха поне някой да идва, защото и църквата я няма. За 47 човека не си заслужава от църква да има. Съмнявам се, като гледам с какви коли и как се обличат някои от нашите висши духовници. Странно е, че църквата не е наистина там, защото нейното място е именно там, да дава надежда и упование на хората в доброто и в светлото бъдеще. Да, особено когато няма хора, които да им оправят пътя, така че поне вярата да остане там, но гледаме, някой да се грижи за душите им, точно така. Че и тя е избягала. Дайте да видим обаче ние как се грижим за телата си. Вече май спряхме да ядем масло. Защо така, господин Данчев? Не знам дали сме спрели, но със сигурност ни излиза много скъпо. Много по-скъпо, отколкото на средностатистическия средноевропеец. И жалкото е, че в ситуация, в която очевидно цените не само на маслото, но и на много други хранителни стоки от първа необходимост, от така наречената малка потребителска кошница, летят нагоре. Много от институциите у нас, в лицето на Министерството на икономиката, на земеделието, на КЗК, на КЗП, очевидно само имитират борба с спекулата. Проблема с лошото качество и високите цени на хранителните стоки у нас, както и вие казахте във вашия анонс, не е от вчера. По повод на моята публикация, която... Точно за това става дума. Ние всъщност сме направили снимки на това, което... Тоест, вашите снимки ги препубликуваме. Отляво на екраните на зрителите могат да видят цената на една и съща марка масло в Западна Европа. Вие по-конкретно сте били в Лион, нали така? Франция. И отдясно в България. Същата разфасовка, същото, разликата в снимките колко дни е? Един ден. Едната е направена миналата събота, другата на следващия ден в неделя. И как си го обяснихте вие, като отидахте като човек, който управлява от държавата? Как си го обяснихте? Нямам обяснение, наистина, защото сравняването на цените на единния европейски пазар, в който ние споделяме общи регулации, обща валута, скоро ще споделяме, би трябвало да е много лесно и анализа, който се прави от институциите, би трябвало да е направен отдавна. Аз се чуда, например, дали в Министерството на икономиката също са обърнали внимание на тази публикация и на подобни ценови разлики. Вносно е. Просто ядеме вносно и то за това така е скъпо. Ама ето виждате, че цените в Европа са 2,5 пъти, почти 3 пъти по-ниски, отколкото тези у нас. Няма как транспортните разходи да са толкова големи, защото транспортният пазар е силно конкурентен. Освен това, с влизането на страната ни в Шенген е практически безпрепятстван. Така че елементарната сметка показва, че цената е необосновано висока. Каква би трябвало да е според вас цената, реалната в лева цена? Ако такава е в един магазин в Германия, да речем, там са по-голям пазар, хайде да сметнем, че тук сме по-малък пазар, да сметнем и транспортните разходи и печалбата на магазина, който трябва да се издържа. Каква според вас, като икономист, ни кажете, трябва да бъде реалната цена? Аз бях направил една груба сметка колко би струвало, ако един предприемчив българин отиде с една малка лека кола с хладилна, разбира се, до Лион, за да изкупи от магазините на дребно това масло и го докара в България. Цената му не би била повече от около 8 лева за едно пакетче. И колко ще спечели? Тоест, това е близо отново 90% по-евтино, отколкото би струвало в една от българските търговски вериги. Дори да сложи 50% печалба, отново цената му би била далеч под тази, която е в момента в големите търговски вериги у нас. Но всъщност големия проблем е, че никой не обръща внимание на тези разлики. Вие, предполагам, преди години сте чули за проблема, когато се коментираше за съдържанието за това, че шоколадите, които се предлагат в България, с различно съдържание, различна захар, много по-ниско от това, което е в същите марки шоколади, които се предлагат на западноевропейския пазар. И абсурдното обяснение тогава беше, че видите ли, българите предпочитали едва ли не шоколада да бъде с по-ниско съдържание на какао, но за сметка на това явно обичат да има и по-скъпо.
За съжаление, обаче и до ден днешен аз не съм видял нито една институция, която да обръща внимание на тези разлики и да води активен диалог, най-малкото с търговците или вносителите на тези стоки, за да разбере каква е причината да се стигне до тези огромни ценови разлики. Какъв разговор да водят? Той е свободен пазар. Те казват, ние си направихме проучвания, разбрахме, че в България е по-сладко, ако обичате шоколада, по-да ви е сладък, не да ви нагарча много и затова ви го предаваме такъв по-сладък. Да, такива абсурдни обяснения. По-скъп. Такива абсурдни обяснения обаче българите няма как да приемат, разбира се. И затова на мен ми се струва, че институциите, от които зависи регулирането на пазара, защото държавата, разбира се, трябва да е партньор на бизнеса, но все пак трябва да се намесва в такива ситуации, когато има очевидни непазарно поведение на някои от участниците и да дава на потребителите и на всички участници на пазара необходимата информация, така че да се стига до едни балансирани нива на цените. Не прави ли това КЗК и КЗП в момента? Заедно с НАП? Интересното е, че, например, ще обърна внимание на НАП. НАП е приходна агенция. Тя би трябвало да се занимава с приходите в държавата, които, както виждаме в последните месеци, очевидно не върват съвсем по план. Няма как да очакваме, че една приходна агенция наистина ще има интерес от по-ниски цени, защото сама разбирате, че по-високите обороти за търговците или по-високите печалби означават по-високи данъци, съответно по-големи приходи в държавната хазна. От друга страна, КЗК и КЗП не разполагат с никаква законова дефиниция за спекула. Така че от тях можем да очакваме много неща, но няма как да очакваме, че те ще санкционират наистина някой заради това, че използва спекулативно дадена пазарна конюнктура. Освен това, бих искал да обърна внимание, че в последните години сме свидетели, аз съм ги донесъл тук при вас, на поне 3 законодателни инициативи, които целяха да ограничат надценките или най-малко да въведат една справедливо регламентиране на ценките, които се формират по веригата на доставките. Припомнете ни, кои са тези? Последното, например, е направено в началото на тази година. То е внесено от ДПС Ново начало. Прието ли? За съжаление, повече от 6 месеца, откакто е входирано в Народното събрание, то не е разгледано още в нито една от ресорните комисии. Нежели да е стигнало до... Това е? Кой закон? Това е закона за мерките за ограничаване на печалбите и пряк контрол на цените на хранителни стоки от първа необходимост. Внесен е, мисля, в началото на февруари тази година. Но каквото и да е, няма как... Трябва да кажем, че КЗК, например, по всички тези законодателни предложения, които са правени в последните 4-5 години, е дало негативно становище на всички тези опити да се въведе регламент на ценките или за регулиране на печалбите на търговците по веригата на доставка. Може би справо, все пак пазарна икономика, това по някакъв начин пречи на разбирането на... Те излизат винаги с аргумента, че подобни опити за ограничаване на ценките по веригата на доставките би формирало картели при производителите и търговците. Но как да очакваме тогава от КЗК в настоящата ситуация, че наистина има желание да се бори с спекулата? Няма някакси логика в това поведение. И затова аз се надявам, че наистина ще бъдат предприяти необходимите законодателни инициативи, които най-малкото да дефинират какво трябва да се понятието необоснована надценка или необоснована печалба. Ние толкова години говорим за това и те не го правят. Очевидно, едва ли сега ще го направят. С някаква нелоялна търговска практика, респективно КЗП или КЗК да могат да налагат санкции за подобни ценообразувания. Защото в момента се получава така, че КЗП и КЗК могат да налагат санкции, например, за нередовни етикети или да търсят картел в рамките на няколко години, когато вече всичко е отминало и на практика цените отдавна са се повишили. С други думи, имаме наистина едно бездействие, бих казал, на една голяма част от институциите или имитиране на дейност, която по никакъв начин не решава като да не става въпрос за цени. имитиране на дейност, тъй като всички знаем, че стигнали се до подобно повишаване на цените, особено сега преди приемане на еврото, правителството е единодушно. Вашата партия БСП също е част от управляващите, така че много треперят от това, че правителството може да се разклати, ако цените тръгнат нагоре, така че политическа воля виждаме, че има този път. Да се надяваме, че наистина ще влезе час по-скоро поне някаква такава законодателна инициатива в Народното събрание, защото
докато се стигне до това, ние вече ще сме в еврозоната и може би ще излязат прави вашите събеседници, тези хора, които интервюирахте в репортажа, които чухте. Те казват, цените вече са високи, не очакваме нещо да се случи, когато България влезе в еврозоната. А между другото, аз имам също усещане. Наистина, темата за цените и за приемането ни в еврозоната действително върват за ръка за ръка. И най-големите страхове на хората са именно заради това, че с приемането на еврото ще се повишат допълнително и необосновано цените на основните хранителни стоки, на стоките от първа необходимост. Но всъщност те вече са високи. Ние вече сме закъснели на практика с мерките, които трябва да се предприемат. И аз също не очаквам, че след 1 януари и след приемането на въвеждането на еврото в обращение у нас ще има още по-голям скок на цените. Просто те Тоест вече не са очаквате по-висок да има след 1 януари. Каквото ще е до януари. То няма да е толкова, колкото е сега и в момента. Вие виждате, че особено след намесата на институциите, КЗК, КЗП и НАП, които на шумна пресконференция показаха как сключват едно споразумение за борба с спекулата, всъщност някакси ние видяхме, че търговците изведнъж резко започнаха да дигат още по-бързо цените, което означава, че намесата е и неадекватна за момента. Ама да ви кажа, и повече промоции пуснах аз, защото следа много изкъсо ги. Следа на следващия ден видях, че почти всичко беше на промоция в магазина. Вярно, продължи за около ден-два, но бързичко така се появиха промоциите и се задържаха. Черешите, например, от 18 лева слезаха на 14, но все пак бяха по-скъпи от тези, които аз видях в Лион на пазара. Там колко бяха? Там бяха 6 евро. 6 евро. Иначе не се чак много по-скъпо. 2 лева отгоре, 2-3 лева. Да, вече го приемаме за нормално. Защото идвали от Гърция. Те ни разказаха всичко, научихме за черешите. Цялото им родословно дърво вече знаем откъде идват и що у нас няма. Но дайте да видим начина, по който вие се опитахте да овладеете цените на млечните продукти, когато бяхте заместник министр. Това се случи през държавните магазини и ELB. Може ли да се случи същото в момента? И могат ли тези държавни магазини в почтите, за които се говори идеята на ДПС ново начало, те могат ли по някакъв начин да се опитат да задържат цените? Аз бих по-скоро казал стимулирането на българското производство през държавните предприятия, че повлия тогава, когато бях в Министерството на икономиката. Вие си спомняте какъв скандал предизвика самосиндикалното решение на директора на ELB да намали цените. Да, спомняме си. Да. Без да получи очевидно необходимата санкция за това. Но ефектът беше, че въпреки, че ELB е едно предприятие с относително малък пазарен дял и с малък обем производство, с цените и качеството на продукцията, която предложи тогава на пазара, се овладя ръста на цените. Може ли да се случи същото сега? Възможно. През тези държавни магазини. Аз не вярвам, че с превръщането на почтите в бакали, още по-малко с инвестирането на 10 милиона лева, които, доколкото си спомням, са предвидени в държавния бюджет за тази година, за създаването на такъв тип държавни магазини, ще се получи истинска алтернатива на големите търговци. Никой не говори на големите търговци, но това село, което показахме, което очевидно разчита единствения служител, който работи там е в почтата и очевидно и кмета, така че за такова място това би могло да бъде някакво решение. Аз мисля, че има достатъчно други възможности да се осигури продоволствието на такива малки населени места. Има достатъчно голяма магазинна мрежа. Например, тогава ELB изключи едно споразумение с една голяма търговска верига, която има 3000 обекта именно в такива малки населени места и тогава започнаха тези доставки. Не знам дали продължават. Силно се надявам, че това продължава да работи. Но примера на държавното предприятие, което с своята намеса на пазара, на един пазарен принцип, чрез производство, чрез добро качество, което предлага добра продукция, всъщност дава възможност да се влияе на цените и да се постига един балансиран пазар, такъв какъвто се надяваме да има. Конкурентен. Справят ли се вашите колеги от БСП с управлението? Двигатели ли са на тези идеи да се грижат за хората, за цените? Малко пасивнички изглежда така. По темата икономика със сигурност. БСП не виждам да има някакво участие. Доколкото знам, нямаме представител в Министерството на икономиката от БСП, така че по-скоро там въпроса тоест това ги оправдава. Седи на пасивни са, в интерес на истината. Нямам представа защо. Защото този въпрос с цените наистина е ключов въпрос предвид на това, че все пак предстои една сериозна промяна в валутния режим на страната, която е свързана с много опасения.
И това може да доведе до сериозни социални недоволства. Аз смятам, че БСП не може да бъде безучастна и не бива. Така, има министър обаче БСП в Министерството на земеделието, където пък се изработва закона за веригите за доставки, така че какво съдържа този закон и каква е реакцията на браншовите организации. Благодаря ви за това участие. Каква е реакцията на браншовите организации?